Здравейте! Ние сме семейство Иванови и с тази поредица от видеа ще ви направим част от нашето приключение как превръщаме една стара къща в мечтаният за нас дом. Приятно гледане! Здравейте! Това видео ще е около 3 месеца след последното, което имаше. Поради малки проблеми бяхме прекратили работата. И сега възобновяваме. За жалост изгубихме доста ценно време, но поради куп причини, няма смисъл да ги изброявам, различни. Започнахме да правим газифицирането на къщата. Това, което виждате тук, е медна тръба, идваща от там, където ще бъде котлето вътре, сега ще ви покажа. И тази медна тръба влиза в кухнята, където ще е запечката, по-скоро за котлоните на газ, ще бъдат комбинирани. Ето там във ъгъла ще бъде закопана цистерната съвсем скоро. Тук някакъв винтил, който е предпазен, ни казаха, тук ще бъде оставена една ревизия. И тук сега ще ви покажа долу в мазата. Ето виждате, тук ще ни бъде котлето, газовото. От тук ще идва газта отвън и вече от тук ще тръгва. Тук трябва да пробиеме и да качиме до... сега ще покажа точно, където са събрани всички тръби. Ето ги. Тук ще има колектор, който се връзва долу с котлето и тук вече разпределя за втория етаж и за първия. Съответно подово и парно. Тук ще върви, виждате, тук е пусната чистата вода. Така, ето я чистата вода, която идва. В момента сме затапили, за да можем да ползваме външната чешма. Тук ще влиза чистата вода за къщата. Вече ще качваме нагоре и от тук ще се съединим с тези тръби, които са изкарани. Вече ето ги. С тях ще захраниме външна тоалетна ще имаме и както и в бъдещото барбекю, където ще има мивка. Така и днес с жена ми другото нещо, което свършихме, започнахме вече отново да работим и коридор. Ще покажа, ето, тук това е пълнено. Тук отдолу забравихме, но то така иначе ще има табло и ще се работи. Тези стени, тук направихме 3 ниши. Виждате ги? Ето ги нишите, ще се кача отгоре да покажа. Скелето малко пречи, но е сглобено, отгоре ще се вижда по-добре. Ето, 3 ниши, в които върват стъпаловидно на постъпалата. Днес пускахме ток да изкараме. Извинявам се, че съм се задъхал, до сега редихме вата в тази жега с костюмите. От нас върви вода. Вижда се на камерата, червен съм на домат. Просто много днес, но няма начин, работиме. Радваме се, че възобновихме работа, защото, както казах вече, 3 месеца и повече бяхме спирали поради доста причини. Няма да ги изброявам, не искам да ви занимавам с наши си проблеми. За сега все още не са финансови, предстои да станат и такива проблемите, но към момента от друго естество. Както и да е, отново обръщам. Ето ги нишите, пак ще покажа. Много красиво станаха. Много ми харесва. Стъпаловидно. Измерени са на еднакво разстояние да вървят от стъпалата. Ще бъдат осветени, както виждате, с лунички. Избрахме, за да няма лед, който да дразни на очите, вървейки надолу по стъпалата. Лунички насочени надолу и вече някаква декорация. Стаите са изшкурени, подготвени за боя. Може би се вижда тавана как лъскат. Цветовете не си спомням, показвах ли ги, но страхотни. И така, тук за сега спираме. Неприятното, което предстои е, тук трябва да се вдигне малко пода на 2 метра и отвън да се вкарат едни метални тръби за терасата, които сме пропуснали, за съжаление. Тоест, идеята беше тераста да е подпрена отдолу с диагонали в къщата, но избрахме да вкараме метални, т.е. профили, не тръби, отвън под пода. Тук, както знаете, в пода, мисля, че съм показвал, отдолу има около между
този дървен плът и плочата има около 15-16 см, защото има денивелация на плочата. С това изравнихме. От тук ще покажа, може би по-добре ще се види. Ето, по този дървен плът тук ще изрежеме и ще вкараме профили, които ще влязат в къщата, ще бъдат хванати долу за плочата и ще стърчат напред, за да ни бъде това реално нивото на терасата. Това трябва да бъде направено в тази стая. Една със сигурност трябва да има тук от коридора, така че и тук трябва да се отреже около 2 метра от пода. По край картона ще бъде, после ще си го направим отново. И тук също тази част трябва да се отреже, да се пъхнат тръбите отвън и вече да бъдат захванати за плочата и да стърчат навън. Това е много груба грешка, която допуснахме, но за съжаление не бяхме го пресметнали, не бяхме го преговорили, затова така става. Също ще има тук, ще лежат на тази тераса в двата края два метални профила десятка. Ще щупиме, тук има около 5 см замазка, която ще я изкъртиме, колкото да легнат профилите и да стърчат напред, където вече да излязат наравно с тези от другите места, където ще излязат и да стъпи съответно терасата. Това е... Допуснахме и сега предстои да бъде преправена. Като вдигнем скелето, ще обърнем и прозорците отвън. Тук тази вата и моментално шума беше уникално намален. Просто не мога да повярвам тази вата какво прави. Както знаете, от предни клипове слагаме много дебел слой вата. Тук има един слой каменна вата, един слой минерална и след това още един двойна минерална. Ето тук вече се вижда как е. Вижте какво е разстоянието между тази града, а навътре има още. Ето, вижда се тук добре. Това цялото е пълно с вата и изолацията е уникална. Набързичко се включвам. Надявам се да имаме по-редовни влогове. Влоговете, разбира се, качвайки ги, те ще вървят подред. Няма да имат 3-месечно прекъсване, както при нас. Но просто споменах, за да се знае, че бяхме прекъснали и времето мина. Лятото е преполовено, поне към средата сме, но да се надяваме до нова година да имаме по-завършителен вид. Това е за сега от нас. Давайте палци, пишете коментари, подкрепяйте ни, за да има смисъл това, което правим. Ще се разделим с тази гледка от прозореца, мръсния ми прозорец и счупената ми кола отвън. Чао, до нови срещи! Дойде времето най-накрая и за това зариваме цистерната с багера. Увили сме в стари одеяла и пътеки, за да може да я предпазим от удари от камъните. Принципно слагаме от тази хубавата земя, без камъни, но слагаме и слой от тази, която си е изкопаната от тук, за да може да има хубав дренаж заради камъните. Сега ще сложим един слой от тези с камъчета и след това ще заринем отново с хубава земя. Ето тук вече е в земята багериста. Днес другото нещо, където правихме, това ще покажа. Тук виждате тази земя, която съм приготвили чистата да запълним дупката за цистерната. Вчера направихме кофража за 2 колони и трегери. Тук ще бъдат голями прозорци, 2,20 на 2,40 се явяват някъде. И днес наляхме бетона. Трудничко, но се получи. Перфектно. Да покажа, съобразени са този ъгъл на прозореца с този и съответно там с този. И вече навънка бягат докъдето стигнат, за да има повече светлина, тъй като къщата е 9 метра. Това ще е хол с трапезария и кухненско, което
трябва да влиза светлина. Късичко видео за днес, ще продължи следващ ден. Сега се залагаме и продължаваме да запълваме, докато не се е стъмнило. Върнахме се отново да бачкаме. Здравейте! От известно време пак не се бяхме виждали, не се бяхме включвали, но да покажа, търпим развитие, въпреки застоя, който имахме. Както ви показвам, започнали сме гипсокартон на първия етаж. Тук вече имаме готов таван. Поради задигане на новата плоча малко съм недоволен, но тя дойде ниво над старата плоча, която имаше в къщата. Сега тук ще трябва да се изравни леко с фибран, преди да се направи тази седмица подово и замазка. Другото, което правим сега, ще ви покажа. Много интересно, както и приключенско. Ще видите, изкарваме едни гради метални, т.е. профили. Грешно се изразих за основи на терасата. А иначе образуван вече ъгъла за кухнята. Сега тук се изгражда, ето ще покажа стеничка. Ето тук ще има врата с тези CA, мисля, че се водят профили. Много здрави, дебели, плътни. Майстора, който прави гипсокартона, този път спрях на мой приятел, който ще ми помогне. Не тъст ми, както до сега. Този белег тук е за минимум картон. От татъка на отсрещната стена, виждате белега, сега ще го покажа, е на 10 см отклон от стената. Следователно, ето го. Не се виждаше белега, но вижте разликата от ъгъла до... Така тази стена ще бъде изправена. Реално решихме, това ще бъде затворено и ще има вход единствено от стеничката, от която се изгражда. Ето тук. Ще се влиза през кухнята. В хола и трапезария ще станат едно обединено пространство. Реално, може би това беше и замисъла, за да може на тази стена да се сложи голям телевизор с система за домашно кино и следователно на тази стена, тук и тук, ъглов диван. Това е напредъка към момента, плюс най-големия, който най-ме притесняваше. Ще ви покажа сега отдолу. Виждате, планките не са толкова ръжливи, колкото изглеждат, просто са надцапани от врата, която имам по тавана. Виждате там. Свалял съм, за да спечеля ниво. По около сантиметри и половина, 2 на места има варова замазка, за да спечеля ниво, понеже плочата, както ви казах, дойде по-висока. Сега това, което правиме, ето ги, сега ще ги покажа и отгоре, тези планки и с якостни болтове. Ударни се водят. Затягаме отдолу железата, които ще се окажат основа за нашата тераса. Малко това го направихме в последствие, затова и сега ще видите отгоре какво се случва, но това беше най-добрият начин. Ето, тук се вижда и тук сега ще покажа още по-добре. Това е въпросното упражнение. Двойно П заварено, тъй като двойно Т няма никъде, т.е. П профил, заварено двойно. Така перото, което правим, е 2 пъти по-дебело. Захващаме с якостни болтове през плочата. Виждате, тук се налага тези подложки, тъй като ето къде минават тръбите за парното. Реално, това не знам, беше измислено като най-подходящ вариант. Следователно тази дупка ще бъде залята с бетон и изравнена с
ръба на дървенията, тъй като желязото така сме го направили, че да излиза на ниво дървения плот. Това е пода, ако не съм ви го показал преди, тъй като плочата има на места денивелация около на разлика в нивото, така да се каже, около 12-15 см на места, така че решихме да го изравним с дървена скара, вата, дървен пот, който в последствие вече да се наради ламинат. Та реално ето го това упражнение, за което ви говоря. Към 1,70 влиза вътре в стаите и 1,20 е отвън. Ето ги въпросните така наречени пета заварени, които ще бъдат и в края ще има още едно. Ще бъдат основата за нашата тераса. Така, приятели, за сега е това. По-късно ще се включа отново. Ще ви покажа докъде сме. И така, за сега от мен чао, очаквайте скоростно включване. Харесвайте ни, абонирайте се, подкрепяйте ни. Здравейте! Ще ви покажа днес какво свършихме. Един доста голям напредък. Извинявам се за лошото качество. Напред на камера вече е мрак. И така, виждате това изпъкналата част на къщата, в която ще се вият стълбите. Вече е облечена в мембрана за покрив. Вече върху нея ще заковем ламперия, която ще лакираме, и отдолу под това нещо, само че една идея по-широко към мен, ще бъде входно антре. Това е днес, което свършихме. И сега ще ви покажа вътре големия напредък. Цистерната, която е закопана вече, не знам дали съм ви я показвал, вече се обърквам. Моля да ме извините. Сега вътре готови за изненада. Хоп! Виждаме бомбониера за плодово приготвена. И остава утре да бъде наредена тръбата. И вече чакаме замазката към края на месеца. Виждате, навсякъде е въпросната бомбониера. Това е донапренче, което се слага между стената и замазката. След това за температурните разширения. Ето, вижда се, и тук в банята ще бъде подовото. И сега ще ви кача и на втори етаж. Тук е складовото помещение. Така. Тук, понеже нивото ни е малко по-ниско, играеме с единичка фибран и допълнително станьол, който излъчва топлината нагоре. Ето сега ще видите и баните. Ето ги и баните. Наредена, подготвена бомбониера. Тук, понеже разликата между замазката и ниво стаи е по-малка, както казах, за това е по този начин с фибран и мрежа и станьол. Тук е бомбониера отново. И друго нещо, което не съм показал, терасата, основата вече е готова, върху която ще се редат талпи и съответно трябва да се направи и парапет отпред. Виждате какво чудо е отзад. Вече сме дали може би 2000 лева за изхвърляне на боклуци, но предстои все още да се дават. Тук трябва утре да си поиграеме. Ето, това е, което сме направили. Тези хоризонтали, върху тях, виждате, те са по-ниско от основните излизащи от стаята, защото върху тях ще лягат и там ще се зарезват 5 см талпи. Така че ще стане нивото с стаите. Ето виждате. И тук де факто тук терасата става леко на Г.
Това е, което свършихме тези дни. Само да не падна. Тъй като има и вятър. Ами, това е, драги приятели. Много съм радостен. От друга страна имаше и малко тъга, тъй като долу заради кривите тавани и кривата плоча, която е между първия и втория етаж, и леко кривата и на пода, която направихме. Остава малко по-нисък етаж, около 2,45-2,48, но просто нямаше как. Още веднъж показвам, много ми харесва как става. Тук виждате отдолу е изолация плюс бомбоньера, което реално върши работа. Тук сме оставили отстояние, тъй като има несъществуваща в момента стена. И така, картоните навсякъде по таваните. Тук решихме да затворим тази врата, да стане едно цяло помещение с ход единствено от към кухнята. Много се колебахме поради причината, че ще има един вход, но реално това ще стане една дълга, хубава стена. Ще стане цяло помещение. Тук имаме единствено все още неясноти дали ще има плъзгаща врата, която да затваря кухненското. Не сме го измислили. И ето и кухненския бокс вече се е оформил. Кухня на Г, която е 4,50 на 2. Близо 7 метра кухня става. Даже, да, близо 7 метра точно кухня става. Тук направихме една стеничка, която ще има телевизор. Съответно, вратата остава само да се оформи дължината. Изградена стена от профили и гипсокартон. АД или АЦ, ако не се лъжа, нямам точно спомен как се казва този профил. С това изграждаме стена, ще бъде пълна с вата. И така. Тук от тази страна ще направим ниши, ще ви покажа в последствие. За момента напредъка. И така, тук мислех да има врата, която да разделя входа за мазето, но се оказа, че врата до врата първо стои много грозно, второ няма необходимата височина от стълбите, така че долу, ето там има една същата площадка като тук, там ще бъде сложена вратата, ще се отваря на тази стена и ще има около 10 сантима, до котлето ще може хубаво да се отваря. Тук ще бъде изградена стена. Де факто това ще остане като затворено килерче. Целувки отново от мен. Чао, чао. Очаквайте скоро включване. Утре ще има вече поставена тръба и ще снимам пак. Тук правим някои измервания, къде точно се намират тръбите от подовото отопление, за да не ги пробием в бъдеще и да не направим някой голям фал.